Почна, да. Здравейте, приятели! Помните, че преди 2 години ви запознахме с казуса на Николай Дойнов, отнетите 4 деца във Варна по време на карантината, по време на първата карантина, с които нашия български юридически комитет се зае и към днешна дата успя да върне 4 деца от черненото семейство. Но травмата, която е причина на тези деца и на това семейство, е трагична и пагубна, и сега ще говорим точно за това. Защото нашия български юридически комитет смята, че не трябва да се работи само в частното, а трябва да се работи и в общото. И следва тези, които са причинили тази травма на тези деца, да понесат своята отговорност, включително и наказателна, не само дисциплинарна. Доколкото знаем, към днешна дата след наши жалби са уволнени главните виновнички за тази трагедия. Но не трябва да се допускат нови такива случаи. Затова ще продължим да даваме гласност и на този, и на всичките случаи, с които сме се занимавали. Знаете, че нашата организация е една от малкото, която следи развитието на казусите, включително и след като са завършили. Сега давам думата на Николай Дойнов, който има да ви каже много неща по този въпрос. Отидох в социалните руските блокови, им казаха, с 4 деца съм, някаква помощ може ли да ми дадете. Те ми казаха, ми ще те пратим в други социални, в Спарухово, на старата поликлиника, на втория етаж. Отивам там, представих се, дайте личната карта, и те имам 4 деца, поболя съм пенсионер от военните. Казва, ще ви дадем помощи. Днеска утре, минаха 5-6 месеца. И отивам, викам, няма и да ни помогнете нещо, някаква помощ. Ами казваше, има време. И аз направих една жалба, да, до Майя Манова беше тогава обосман, и до министъра, и на жалба. И оттам ми отговориха и ми отпуснаха 800 лева. И съпругата ми вземаха 3 от социалните от Аспарухово, едната Иляна Георгиева, взема парите от жена ми и пазаруват, купуват дрехи на близнаците. И върнат се съпругата ми, гледам етикетите, гледам 120 лева, липсват. И викам, тук има някаква далавера, отивам и казвам, те ми казват, гледай се работа, каза, изчезва от тук, ама изгониха. Викам, банкет ли на децата, парите деца отпуснали, банкет ли ще направите? И ма изгониха от там. И почнаха да наатакуват. Идват всеки ден, като дерибеи от тук, гледат ни къщата, стаите, той ли го още така. Бях купил 20 кг бучата. Извинете, само че те прекъсвам. След малко ще минем и да покажем къщата, да видите за каква прекрасна къща става въпрос в квартала Спарухово, един от много хубавите квартали на Варна. Една прекрасна спретната къща с овощна градина, която е доста добре поддържана. След малко ще ви я покажем. Да. Продължавай, извинете, че те прекъсна. Няма нищо. И липсват пари. Отидох се разправям, те ме изгониха и почна всеки един къде ли бил да идва, той ли го, що така. Я да имам хладилника. Бях купил пресни 20 кг бучета по 2,50. И ми вика, махай ги, каза, ти миришат. Бе, как ще миришат? Аз спориш тук пресни, предния ден ги взимах. Накараме да ги изкарам от фризера. И викам, ще ги фърля. Вземай пред нас да ги фърля, да ги фърлиш. И половината оставих, половината ги фърлих. Чудеса, викам, в някой да ги фърля в контейнер, пак да ги вземате в някои 2-3 торби. Но половината заминаха. Днеска така, утре така, ще ви вземем децата, ще ви вземем децата, почнаха да на заплашват. Изкараха съпругата ми алкохоличка, пусна и на жалба, че ще много потребява алкохол. Излявахме на дело в Кинотракия и направиха изследване, платих 120 лева. Тя не е употребила никаква алкохоличка. Дойде вещо лице, вихме се на дело в районния съд
И дойдоха 4-5 от Аспарухо от социалните, и Иляна Георгиева и тя, и Галина Минкова. И стоят. И минаха двете видалище, Радостина Дойнова, пияна, чувала съм. Излезе другата и тя същите думи, излезе вещото лице. Няма никакви данни да употребява алкохол. И прокурорката с погледа със съда затвориха и каза, няма основания и прекратяват делото. Излязохме отвънка, Галина Винка, аз каза, ще ба оправя, каза, разбира се. И викам, за кого да направиш? Ще видиш, тук бяха думите. И се прибра. Всеки ден почна да натурма, ще видим децата, ще видим децата. Жена ми ги криши, изоставени къщи по приятели. Чуя се, кой да правим? Извинявай, само ще прекъсвам. Нашата цел на нашата организация и на това видео и на следващите ни действия, които предстоят, са тези виновнички, които причиниха тая трагедия, да получат наказателна отговорност, включително и с ефективно наказание лишаване от свобода. Продължай, извинявай. И днеска така, утре така, жена ми ги криеше, съпругата ми в една стара къща, вземаше отдела, идат къде са децата, ами няма да ги кажа, ще извика и полиция да те задържат къде са децата. И днеска така тя взима едното момиченце и момченцето и върна след 10 дена върна едното момиченце и двете момиченцата от дома. Дойдоха социалните и от закрила на детето ми се обадиха госпожа Колукова, която я уволниха заради моя случай, шефката на закрила на детето, и каза, ела, каза да видим децата. Заведох децата, пиши приемна и влизам вътре и Галина Минкова има запад, каза да ти вземем децата. Бе, как ще ми вземате децата? Заключи вратата, като писна на тези деца. Не мога да ги успокоя. Наведох се, фанала се за бузата, ми скъсаха ми бузата. Не знам какво, не го пожелавам на никой той, което аз съм го прикарал. Оттам излязох 4 месеца в търсят жена ми. Не мога с полиция. Те дали нареждане с полиция. А момченцето ми, жена ми го кри. И накрая, разбираш, я намерили, откриха я. И с сила дърпали детето. Пищяло стало голям панай там, разбираш, ма. С полиция и социалните. Галина Минкова с сила дърпала детето от майката. И хората почнали отстрани да се обаждат. Той станало в града. И днеска утре, днеска отивам да питам, що ми взимахте децата, не си знаем. 4 месеца те криеха да ми кажат къде са децата. Абсолютно не знаех. Връщам се в къщи, ни деца, ни жена ми. Жена ми не е адекватна, нещо стана с тази жена и направо нямам думи. Извинявай, че да прекъсвам. Как жена ти към днешна дата, какво е състоянието е? И според теб какво е причината за това състояние? Причината е от социалните, от като взимаха децата, тази жена нещо стана с нея. Тя беше много добра майка, гледаше децата, готви, капише ги, водеше ги на детска градина в Аспрохо, детската градина в 1 май. Нямам думи, обаче от тези ситуации те ме разбиха семейството и психиката на децата. Една ми привъртя, тя не е добре се съкала и децата ги дала на мене. Разбраха, че... Това трябва да има последствия. Трябва да има Господ да ги накаже. Ние, на земята трябва да ние да ги накажем. Нямам думи. И децата искат майка. Обаче майката не е добре, не е адекватна. Всяко дете 4 месеца, година и 3 месеца бяха в Провадия, в етнос, в роми, които говорят турски. И всяк след 4 месеца ми дадоха свиждане, като тези деца, като писнаха, излявахме на пътя. Спомните, ако помните видеото, което ще кача по-късно, като се прибера в Бургас, което аз публикувах тогава, беше от първата среща на Николай, което беше наистина доста трогателно и наистина доста затрогващо и
Ще ви го пусна да видите за какво става въпрос, с което говоря той. Всичко го имаме черно на бяло, не говорим празни приказки, след малко ще докажем всяка дума. И излявахме отвънка, един час ми дават свиждане. Тези деца не ме пуснат. Като легнаха на земята, на пешеловната пътека, спряха движението. И дойде една от социалните, Диана Жечева, да дърпа децата от земята. Кажи, викам, мислите какво стана? Стана голям панерка. Разбираш, имаше на спирката хората и почна да им викат. Разбираш, избягаха от социалните и приемите родители, аз остана с децата. Чуя се какво да правя, бях с един приятел в школата. А пък има решение. Викам, че ги изчакам, успокоих децата. Ама тате, кога ще дойдеш? Те ме принуждават да лъжат децата, всяко свиждане, че ги взема. И взеха са господин Петър Низамов, от Бургас заеха са Петър Николов, адвокат Петър Николов, заеха са сдружението на Даниела Николова, единение на семейството и децата, заеха са от София Христо Авчев, групата на... И ми помогнаха хората и вече бахтисаха. И не ги оставихме на мир и викат, няма и да спеш и по телевизия отсяка. Искам си децата, ще ги дадем. Ще ги дадем. И така, голям тормоз. Голям тормоз и дето са взимати децата и са тормозени, децата ще кажат как са тормозени от приемните родители. След малко ще ви разкажем, само набързо сега да проследя с хронологията как станаха нещата. 2020 година, когато се случва това нещо, Николай Дойнов се свърза с мен, аз дойдох тук, направих видео. Стана изключително популярно това видео, заедно с Петър Николов заведохме няколко дела в... Т.е. това бяха 4 дела, за 4 деца се говориха 4 дела, които се бяха отнети с една единствена заповед. Освен тези дела сме водили още 3 допълнителни дела. Разбира се, за наша сметка от името на Български юридически комитет, който част е Петър Николов. Делото, по време на делото социалните направиха следната манипулация. Както стана въпрос, жената на Николай Дойнов беше психически нестабилна след този случай. Те излъгаха, извикаха я на среща и излъгаха, че ако тя не се яви на делото и да свидетелства, защото тя трябваше да свидетелства и да разкаже всичко това, ако не се яви, те обещаха, че ще върнат децата на нея. Тя явно са успяли да я изманипулират, тя не се яви на делото и ние изгубихме делото. След това продължихме обаче по административен ред, като подадохме жалби срещу въпросните служителки за дисциплинарна отговорност до министъра. По телевизията се яви Николай Дойнов. Телевизии. Да, няколко телевизии се яви Николай Дойнов с наша подкрепа. И в последствие успяхме ги да ги накараме, след като падна правителството на ГЕРБ, държа да подчертая, социалните сами отмениха заповедта си. А въпросните служителки към днешна дата са уволнени и ние в момента настояваме и ще продължаваме да настояваме, ако трябва и в Европейския съд правата на човека, за ефективно наказание и лишаване от свобода за тези престъпнички, социални разбойнички. Продължай, извинявай, само просто иска да проследя хронологията, която е станала. Ами това е. И децата ми казаха, 4 месеца не съм ги виждал, а са чуля, връщам се, нито да ми кажат децата тате, нито майка, сам. Направо нямам думи. Големи мъки съм прикарал. Не го пожелавам на никой тези мъки, които аз съм прикарал. Разкажи сега с децата в момента какво им е състоянието след тази стрес и тази травма. Децата в двете момиченца на памперси, на пишелца нощно време. А са 8 годишни? 8 годишни децата. Бори ги при доктор Топалова, направим изследване, каза стресирани са децата, заекват децата. Най-много Никол е стресирана, тя почти всяка вечер искам тати, ще кажа на тати. Вземат за ключът от дома, вратите вземат ключа, още са наплашени тези деца. Чуя се, какво да правя? Направо нямам думи, не мога да ги успокоя. Викам, няма вече тати, не пак ще дойда тати. Виж както излагаха да не заведеш и как на затворя остаята с решетки. Излявах отвънка,
като са фалят тези деца на прозорта, на решетките пищят, не знам. Става въпрос и за тормозене на самите деца в приемните семейства, които са малко самите деца ще ви разкажат. Те ще кажат децата. И тук искам да повдигна въпроса за процедурата, по която се одобряват тези приемни родители, защото очевидно става въпрос за приемни родители, които използват просто тази вратичка в закона, за да се набавят някакви средства без да работят и упражняват насилие спрямо децата, които са отнети уж от насилие, те са отнети от измислено насилие, от измислени проблеми, от измислена на липса на родителски капацитет и ги пращат в реални насилници, които упражняват насилие спрямо тях. Ако искаш ги извикай, че се да разкажа. Лати, татя. Ела си, принцеска. Лати, тук е тъй. Ела си, до тати и до читко тук. Айде. Така е ти. Разкажи, че всичко. Да. Как са? Ама, ние ще ги вкараме в затвора сега тя. Давайте, елате тук. Елате, елате тук. Искаш да се едиш в мене? Не. Така. Вижте колко красиви, хубави дичица. Вижте колко са сладки. Как се казваш? Симонка. А ти как се казваш? Ники. Така. Сега как се казва? Ели. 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 Вие как сте сега? Щастливи ли сте, като сте си притачи? Да. Така, преди как беше? Гадно, не? Или? Да. Разкажете са, разказвайте са какво стана там при тези... При лелята. Да. Примерно, в стаята топло ли беше или студено? Беше много ужасно студено. Така, печка имаше ли там? Нямаше. Нямаше. С какова храниха? С нищо. Само макарони. Да, само макарони. Да. Ами ако сте правили била, наказват ли? Наказват ли? Да, наказват. Как ме наказваха? Какво правиха? Кажи, Ники, тебе как са те наказвали? На един кляк. На един как? Колко време си стояла? 10 минути. Така, ами като каза, че си щупила някаква чиния, какво направи с тебе? Еми, аз чупих ме, че ние беше всичко, а те ме наказваха. Как те наказваха? Биеха ли те или не? Биеха ме. Удрали ли са те? Да. Наистина? Да, наистина ви удрали. Не, аз ти вярвам, аз просто съм потресен. Друго, какво са направили? Виждате, нашето социално министерство какви приемни родители одобрява. И уж ги праща в защита, а всъщност те ги бият там. Те упражняват насилие, това са насилници. Едни престъпнички взимат децата от едни нормални хора и ги пращат в семействата на други престъпници. Разказвайте, извините. Друго, какво са направили там? Каза с яденето. Друго, аз като лягам вечерта, аз казвам, че не искам да лягам. Аз лягам 9 часа, а те ме накалят на сила да лягам. Биха да, ли да? Да. Друго, какво беш казала за яденето? Как са те наказвали? Какво беш казала? Какво не са ти давали? Че не ми дават да ям. Колко дена? Еми, надо да е 30 дена. Не 30 дена. Не, мое 30 дена, много. Колко време ни ти даваха да ядеш? Колко пъти те сядаха да ядеш, да ядат, а без да ти дават? Един ден ли, два дена ли, три дена ли, колко? Един ден. Един ден. Цял ден. Лишава ли са ги от храна? А в момент, това от нашите данъци се плащат на тези родители по около... Преди бяха 750, сега след инфлацията са вече към 1050 лева на дете на месец. Тоест, тези безделници и престъпници, насилници на деца, получават 2100 лева от вашите данъци, от вашия труд, от вашата кръв, за да бият и тормозят деца, които са отнети от добри родители. Да, разказвайте, момиченце, сладки. Друго, Моня, тебе наказваха ли тате? Да. Да, добре. Биеха ли тебе? Да. Да, его били. Вие заедно ли бяхте? В едно семейство ли бяхте? Да. Да. А на какъв език говориха в къщи? На турски. И не ги разбирам. Не ги разбирате? Да. Като ви се карат, силно ли викаха или тихо? Тихо. Силно? Да. Силно. Къщи ли на децата? Да. Турмозили ли са децата? И
Ники, кой е Ники? Ти си Ники, да. Дед в момента скача на сън постоянно. Той е дете. Ники, обещал съм ти, че повече никой не може да дойде да те вземе. Идеш ли? Направо ще ги смачкаме. Ще ги смачкаме. А тези ще ги вкараме в затвора, дето са възели. На заболекар водиха ли ва? Не. Не, болеха ли ви зъбките? Да, много плачахме. Не, не са. 8 пломби има, той момичен, 7 пломби. Не са ги водени на заболекар. Мъчили са ви децата. 2100 лева получават от вашите данъци и даже дори не са ги завели на заболекар. Давали са им макарони. Макарони да едат. Тоест те се издържат тяхното си, те се издържат тяхното семейство с вашите пари, с вашите данъци и чрез вашите деца. Оф, не искаме повече да вървам за тормозяване. По-хубаво човече да си играйте, защото вие недостатъчно сте изтормозени от тия гадняри, че повече и ние да разпитваме тук. Очевете се сели да си играйте с дочета. Сега след малко ще станем да ви покажем тази, ако си спомняте, 2020 година, когато направих първия клип, тази прекрасна къща имаше малък проблем с покрива. Беше леко пропаднал, но това не се отразяваше на вътрешния интериор на къщата. Към днешна дата е оправена благодарение на средства, които бяха събрани с общи усилия. Но в момента е направено временно, така че в момента използваме това видео да направя и призив, който иска да помогне на Николай. Ще остави контакти. Нека да станем да покажем. Нека да станем да покажем. Първо ще искам да покажа къде се намираме. Ние се намираме в квартала Спарухово, един от хубавите квартали на град Варна. Точно Боровец. Боровец, да, още по-хубав, защото това е като вилна зона. Виждате една прекрасна овощна градинка. Това са праскова, нали? Череши... Ей, предния път пак не можах да ги познаем. Помниш ли? Череши, финап, ябълки. Вижте колко е... Що се вижда? Да обърнем сега към къщата. Това е покрива, за който ставаше въпрос. В момента е направен, но който желае, може да помогне с средства, за да бъде доуправен, макар че това по никакъв начин не се отразява на вътрешния интериор на къща, където сега малко ще влезем и ще видите как е обзаведена и оборудвана реално за отглеждане на деца. Прилича на детска градина. Да влезем. Ти ще наводиш, ела да наводиш. Да. Искам да уточня, че в момента ние ги изненадваме. Аз не съм предупредил Николай, че ще идвам. Просто му се обадих и му казах, че след половин час, ако е спорен, да дойда. И в момента това реално е една внезапна. Това е, тук сега това нещо са нещата, които ние купихме, така че за дечицата, така че това не е... Ела ти да видиш, обърни да видиш колко играчки има. Кладюник си има човека, микроволнови, кафе машини, всичко си е както трябва да си е. И спални оттатък. Плазмен телевизор, играчки, нататък има още две стаи, но няма смисъл да ги показвам, ние предния път ги показахме всичките. Така, Ники. Давам ти възможност сега да кажеш каквото искаш, ако имаш нещо да допълним. Някой призив да направиш към хората. Който обича да ми помогне, аз ще бъда благодарен на много хора, добрите хора, да им помогат с каквото могат. Да направя покрива на децата. Той те два изжима и дъждови и лошо време, да няма влага, да направя един хубав покрив. Много вам моля, който обича от сърце му, благодаря предварително, който ще ми помогне. Ами, това е една страхотна трагедия на едно семейство, което беше едно хубаво семейство, сплотено семейство. Мъж и жена, които се обичаха, имаха 4 прекрасни деца, които отглеждаха. Към днешна дата жената е неадекватна, психично разстроена, психично болна.
Децата са травмирани за цял живот. Едното дете има страхова невроза, която се проявява почти преди всеки сън. Затова ние ще продължим да действаме, защото ние искаме да прехвърлим нещата от частното към общото и това нещо да не се случва. Защото ако този казус остане по този начин и не бъдат наказани тези служителки, утре подобни служителки ще направят същото, защото знаят, че няма възмездие. А проблема в България е точно това, че ние нямаме възмездие. Разликата между България и другите нормални държави е точно в това, че тук няма последствия. Тук всеки има човек, може да се оправи. А в чуждите държави, винаги, в не чуждите държави, в цивилизованите държави, има възмездие и следователно няма повторяемост на тези деяния. Затова ние ще гоним до дупка и ще нападнем всеки, който не си свърши работата по този казус, включително и прокуратурата, защото прокуратурата е компетентна да разследва тези престъпления на социалните. И ще следим този казус докато видим наказани престъпните дейци на това тежко престъпление. Спрямо деца, спрямо малолетни дечица, прекрасни деца, видяхте какви хубави деца, добре гледани и те са травмирани за цял живот. Без майка. В момента живеят без майка си, защото майка им е психично болна. След този случай тя беше много добре преди това. Много добре. Много добре, много добра майка беше, много добре къпеше ги, хранеше ги децата, но нещо стана психически неадекватна и направо нямам думи. Разбиха ми семейството. Но искам да кажа, че въпреки всичките проблеми, Николай се оказа един много силен човек, въпреки че го виждате в това състояние, нали? Той е наистина много силен, защото успя да преживее това нещо и да продължи напред. И в момента имаме вече щастлива развъзка, защото децата са при него, въпреки всички тежки последствия, които не могат по никакъв начин да бъдат възстановени. Затова ние искаме възмездие и ефективно наказание лишаване от свобода за въпросните служителки, които са отговорни за тази трагедия. Български юридически комитет ще продължава и ще продължава да помага при такива казуси и да гони виновниците за такива трагедии. Довиждане, приятели! Днеска ще публикувам този клип, който публикувах 2020 година от първата среща на Николай Дойнов с децата, за да видите, че ние не говорим празни приказки. При нас всяка дума е уплътнена с неоспорими и безспорни доказателства. Довиждане за сега!